Днес намерих най-шупеното оръжие в Fortnite някога. Като целта ми беше да направя победа, използвайки само единствено това оръжие. Остей до края на видеото, понеже няма да повярвате колко макс демидж бие това оръжие. Сега нека да видим дали успях да победя. Ето ни в играта, хора, и сега е време да играя единствено и само с най-шупеното оръжие в Fortnite. Това ще е много труден чалендж, хора, понеже ще мога да играя, как знаете, само с едно оръжие и другото е мега шупено, пак ще е бая трудно. Така, сега първо трябва да намерим обаче, хора, и то по-бързо при някой друг да реши да ме убие. Така, вземем тази пица. Също целта от това време, хора, ще да направя победа, както ви казах, единствено и само използвайки това оръжие. Именно точно това оръжие, което тук ще отворих от честа, хора. Wood Stake Shotgun, хора. Тази помпа е мега шупена. Е, сега ще видите какво става въпрос. Така, вземем то сурптрък. И за да направим видеото още по-интересно, хора, на всеки 5 кила, които направя в това видео, ще си апгрейдвам помпата, докато не стане легендари. Тоест, като направя 10 кила, хора, помпата ми ще я направя легендарна. Така че до края на видеото, хора, за да видите максималния демидж, който може да бие най-шипаното оръжие в играта. Така, ето първата мишена. Вижте кой ще ме помпата, хора. Буквално го бия от супер далече, му бия демидж. Ай, той има между другото. Не с пицата, че мога лъжат, не? Ще убим се шурп, че прием. Аля, залагай, брате! Първият кил е елементарен, ултима, епик вариант, но ще го взема за после, хора. Така остават ни още 4 кила, хора, и след това ще мога използвам епик варианта на помпата, да видим колко демидж ще бие той. Мене търсен ефи може, хора, към нас. Аз сега имам бот, който ще ми покака, са още един черен. О, тук като джакбой ставам, жут. Той към с някакви добри. Аз мога да спестявам дълж, по принцип. О, са още двама. Ай, той е бот. Моля, елементарен кил, хора, още е бил на едно. Тей, бот е привет. Дават ни 3 кила, хора, до апгрейда на помпата. О, той има добро утипе цяло, пича. Съжалявате ли, ще трябва да ще тренирам тей. Даже направим краун и ще направим, как гледам каква кронка взех. Опет е лоша. Точно баунчата ме, 30. Това са снайперзит. Моля, насран! Няма хора, просто в бокс няма как просто да не бити файта, ако го усилят чулата. Май, тук ще ми пани на главата. Я са хвим, ще го правим това. Не плюм. Добре, остават 2 кила, хора, до първи апгрейд. Мале, 114! Инсейн. Ще го чесвам обаче. Харки мейкинг, малякъв гуд кил направих на лоша. Тей, стори батлема, трябваше малко да унищожа някак. Тей, вземи се пичичка от него. Сега почерпим после. Мисля, ще успея да правя 10 кил в тази раз, да покажа легендарния врат на помпата. Така че остане до края. Опа, лош човек. Уу, той има чардж. Той ще трябва да е добър. Ще имам мичко оръжие. Откорът не. Ти ще си ме апгрейда. Уу, ще ме хареса той. Нещо от моя страна. Харки мейкинг, братле! Маля как искам да взема този златен чарч, обаче някак, хора. Така, направим 5 кила, хора. Това начава, че мога да сменя помпата на епик варианта. Което ще направя. Така, хора, вече тук що направихме първи апгрейд на помпата.
Ма насрам. Моля, как ще умра, хора. Беше мега клоус файт, добре, найс. Ръки мейки на уша, само ока. Добре, бе, хора. Чилинг, сме имаме 6 кила, хора, и остават 9 човека. Сум смисля, че мога направя още 4 кила, за да припокава следващия вариант. Да, там са билтен, там учам. Пак не още някакви кила, хора. Това пока другата версия. Хърки мейки, маля год пис контрол направих на уша. Хора, имаме 7 кила. Трябва ме само 3 кила за последната версия на помпата, хора. Тук има много трябва, хора, обаче, знаете, съм постанал с тимо игра. Така, намерихме уша, който ми взе кашето. Също, хора, мега много стара за клиповите ми и ако ви харесват, много ще го оценя, ако се абонират за канала, хора, за да може да стигнем 20 000 абоната, възможно най-скоро. Благодаря. Така. Защо му стрелям уша? Насрам! Мая как го приключа. Те, тази игра, хора, става инстейн. Само 2 кила ми остават за последния апгрейд на помпата. Приема, бих фукам, че няма бих тук. Трябвам се обаче после в зона да има някакъв, където може да се апгрейд на помпата. Е, тук имаше една пица. Е, ще я взема. Взека найс. Е, тук може да апгрейд, тъй че... Дай мисля, че мога да апгрейд на помпата, не раз. Nice kill shot, мале, видяхте ли какво направи на лошия, хора? От такъв пик, insane! Аз как казвам, че това е броган помпата, хора, просто мале. И като само най-броган оръжието, какво му направих на лошия? Те не завярваме, добре. Трябва ми само един кил, хора, за да мога да отключа последната версия на тази помпа. О, няма търпение. Защо това е печалата от тема, да вече 100%. Да бега. Не мога да защо бега, пичал, това още е мега стакнат. Ело, още се бега. Бля, хора, не знам, че мога да обаче тъпта помпа. Да промеря втори вариант, знаеш, ако имаше перфектно. Бля, намерих втори вариант на помпа, всъщност. Не, няма стане, няма стане. Надявам се, просто ще има кейл гол, да насърма опит направи кила. Но видяш, хора, даже с епик варианта мога да бия 200 damage хедшот. Къде е инсейн просто, пича го one-shot-нах. Обаче ми трябва да мега добър им за помпа. То малко изгубено, май. Бота ми го снайпна! Бота ми го ноускопна, какво? Добре, хора, мисля, че това се брои като 10 кил, така че сега ако намеря някакъв, където мога да се апгрейдна помпата, ще я апгрейдна. Буквално бота ми сила кила, хора, са кога да направят, си променя 10 кил. О, е лоша мастера. Мисля, че са бият, те ще това май прекъм да ги прибия. О, да, че имам търпарче. Ще мърт сторона, бе. Трябва да видим топ, пича, хора. Бля, не знам как взех кило от топ, пича, нали, а? Е, прешно на трава направихме.
си хотспота. Шупрен тоя фраг. Но хора! На второ място умрех! Ох, часове правят това видео, хора, тече. Второ място, второ място. Ако сте гледате миналото видео, където изхабих 500 000 V-Bucks, може да скинете тук.